Ако задължително трябва да избереш един футболист от цялата първа лига, който да дойде в ЦСКА, кой би избрал? Много не искам да го казвам, наистина не искам да го казвам тук. Кажи. Бате, крилото на Левски, той шибаняк крайна отдолу, наистина просто много е добър, много е добър. Малко му гледам го 2-3 мача. Според мен други нямат място в ЦСКА. Ние така сме се добре. Не знам от първа лига дали ни трябват футболисти. Може би трябва да надграждаме от по-хубави първенства. Някой десен бек? Не, така сме се добре. Аз не ги следа толкова, но със сигурност не е този, който от Локо Пловдив искат да вземат. Ито. Ито, да. Може би трябват ни крила, но не мисля, че той е правилният човек за крилата. Някой ляво крило? Не. Ти харесваш Перейра? Перера горе-долу го харесвам. Доста добър въпрос. Може ли да кажа два? Може, разбира се. Понеже единият ми е приятел Максимилиан Лазаров, играе в Славия ляв бек. Също мога да се вземе, но също кой може? Някой десен бек. Примерно, не знам дали още играе в Черно море, Виктор Попов. А той вече не е в Черно море. Някой десен бек от първа лига, примерно Алдаир, нещо от Левски. Въпреки че е левскар, трябва ни. Медина от Бистрица би ли го взел? Не. Според мен той е много добър десен бек. Може. Не знам, не съм сигурен, не съм го гледал. Ако трябва да съм честен, тук ще ме хейтят, ама Борас наистина е страшен играч. Този човек наистина много играе. Ако един такъв човек допълнително много ще ни вдигне нивото. Не знам, Чочев. Машкоте от Ботев Пловдив. Много ми харесва Евертън Бала. Според мен не ни трябва никой, ние сме най-класният отбор в България и сме най-добрите. Не знам, не съм толкова запознат. И според мен ние сме най-добрите, не ни трябват други от нашите български отбори.